Вие сте го видяли. Всички гледахме мача, така че има го и това във футбол. Аз не мога да съм недоволен от момчетата и съвлеканата им го казах. Просто се радвам, че направихме такава игра, че направихме такъв матч. Сами и пред тях го казвам, че това е, го казах, че това е матч от началото на периода, който сме заедно. Това е най-добрият матч, който сме направили с положенията, с играта. Мисля, че доказахме, че не случайно бяхме, сме на първо място. Не знам след Маре как са свършили, но ние няма от какво се срамуваме и от какво се притесняваме. Просто ние трябва да продължим да държим това лице до края на мачовете и мисля, че няма да имаме никакъв проблем да се поздравим с успех на край, да постигнем целта, която е поставена пред нас. Тоест да разбират нашите зрители, че въпреки тази стъпка назад, вие продължавате да се целите в първото място до край. Ма разбира се, ние, няма от какво да ни е срам и от какво да ни е страх след показаното на тази игра срещу отбор, който се счита и той за претендент за първите места. Мисля, че няма какво да говориме. То се видя от всички този матч, така че просто още едно голямо благодаря на момчетата за себераздаването и за себеотрицанието в матча. Ако продължаваме по този начин и ако играем във всички до края мачове, казах им на тях в съблекалната, мисля, че няма да имаме проблем.